Здравейте, приятели! Това е новия епизод на подкаста Елена Розберг представя личности и страсти с много специален гост в студиото днес. Може би рокаджиите ще бъдат леко шашнати, но ще разберете каква е интригата между рок-музиката, моторите и един много сериозен проблем, който ще обсъдя днес с моя гост. Казвам добре дошъл на господин Петър Кирков. Добре заварене. Здравейте! Как да ви представя точно? Каква е длъжността ви в момента? За какво отговаряте? А, длъжността ми е директор дирекция мрежова информационна сигурност в Министерство на електронното управление. А ролята, която изпълнявам също така, е национален координатор по киберсигурността. А, разговора ми започва с усмивка, но темата е много сериозна. Наистина усмивката е от това, защото знам е, така от неофициалната информация, вашия страст към рок-музиката. А, така ли е? Да, така е. А, тъй като самия подкаст разкрива моите гости като личности с много страсти, а към финал на разговора ще бъда много щастлива малко така да отворим и да дръпнем завесата към вашия по-личен живот, свързан с, ако въобще имате свободно време, остава ли ви такова с ангажиментите, които сте поел? За съжаление, напоследък не. Но в края на краища това е професията, която съм си избрал. А, и това е конкретната специализация. Както се казва, ние сме от а, работата ни да работим по ици, инциденти. Тоест по дефиниция всичко е спешно, всичко е заведнага. Коя е най-спешната задача, която стои пред вас в момента? Най-спешната... Всъщност, може би ми е по-трудно да определя коя е най-спешната, но най-важната задача... Не винаги спешните задачи са важни задачи. А най-важната задача всъщност е да структурираме киберсигурността. Говоря на, на държавно ниво, по такъв начин, че тя да може да се самоподдържа, да се саморазпространява и да се самоподобрява. Тъй като това е може би най-специфичното нещо, което е за киберсигурността: е, че тя не е цел. Тя е процес защото а, в момента това, което имаме, се дефинира като ескалиращ конфликт. Усрещната страна измисля нови атаки, нови, а, нови заплахи, появяват се нови неща, срещу които ние трябва да се учим как да се отбраняваме. Така че нямаме, а, нямаме да кажем, ето, ние вече сме киберсигурни, край, нищо повече не правим, а нашата работа никога не спира. Така че най-важната задача в момента е на ниво държава така да построим, да архитектурираме цялото нещо, че да имаме този процес на постоянно подобрение. В английски има а, така смислова разлика между aim и goal. И мисля, че това ми казвате в момента. Т точно така. Как тъга. бихме го превели на нормален език? Кое е aim и кое е goal в контекста на нашия разговор за националната киберсигурност? А, всъщност, това, което казах, идва от английски език. Сентенцията не е моя. Uh, Cyber security is not a goal, it's a process. Um, тоест, uh, цел... не е целта киберсигурност. Не е... А, няма край на цел киберсигурност, която да бъде постигната и да... А, да кажем край. Всъщност, това, кое, към което се стремим, е да имаме този процес на, на постоянно подобрение и това, което е важно да, да се направи в този процес, е нещо, което много, много често се прави такава грешка, че а, трябва да се съ... Трябва така да, така да се съобразяваме с киберсигурността, че тя да не пречи. Тоест, така да се интегрира в работния процес, че всъщност да не, си, да не ни спъва в работата ни. Един от примерите, които обичам да давам, ето, ако ми позволите да се проявя в ролята си на учител паролите. Всички ние имаме пароли. И много често тези пароли изискват от нас да са дълги, че с знак вътре, че с цифра вътре, малки, големи букви. И за нас, за повечето хора, е много трудно да запомнят една такава парола, нали? Ами, ето, ето начин как може да подобрим. Всъщност, човешкият мозък не е устроен да, да, помни случайни, случайни символи. Но човешкият мозък е устроен да помни много добре структурата на изречение. Ам, пример, дори това изречение да няма смисъл. Един от примерите, които обичам да давам, зеления кон изяде батерията. Абсолютно никакъв смисъл няма в това изречение. Но вече го помните. И ще го помните и утре. Трябва да добавим цифра. Чудесно. Значи зеления кон е изял три батерии. Ето ви цифра. А, и по този начин, пишейки това, тази фраза като парола, всъщност ние имаме една много дълга парола, в която може спокойно да сложим главни букви, примерно на коня. Може да сложим цифри, може да сложим знаци и вече я помним. Просто защото така, така е устроен нашия мозък, и тук е момента да кажа, моля не използвайте конкретно паролата зеления, ако не изяда батерията, защото това е нещо, което казвам доста често. Което е използвано. Което най-вероятно е използвано. Да. А, ако ни дадете малко преди история, за мен е любопитно, а, кога се появява термина киберсигурност? Дали веднага се появата и на интернет и масовото навлизане в живота на човечеството? На какъв етап всъщност като термин киберсигурността, се, а, всъщност, може би по-скоро по-нов като, като термин, преди това повече се използваше мрежова информационна сигурност, има известна смислова разлика между, между двете неща, но да не влизаме в теория. А, истината е, че, ки, че киберсигурност като, като сфера се появява много бързичко след появата на интернет. Първият компютърен червей, който тогава е успял да блокира ця... напредка цяло цялостната мрежа, която е била зародишна интернет, така наречената тарпане, се е появил примерно няколко години, може би две или три години след появата на, на въпросната мрежа. И е бил дел на студент, който така от чисто любопитство е написал нещо, което сега бихме определили като червей, т.е. не програма, софтуер, който се саморазпространява, който той не е бил злонамерен но всъщност е използвал, е изконсумирал всичките ресурси на, на мрежата. По същия начин, както а, вирусите, които ни заразяват нас, те нямат за цел да ни убият, но просто изконсумират всички ресурси на организма и организма не може да съществува. Така че кибер, като киберсирус, като киберинцидент, всъщност е случил, може би, няколко години от появата на, на интернет, а, на... На нещо, което сега разпознаваме като интернет, само че тогава никой не го е киберсигурност. А в момента каква е ситуацията заплашително а, сериозна и кризис, нали е? Ако погледнем от няколко гледни точки политически, финансово, отношение на децата ни. А... В конкретния момент нямаме нещо, което е критично, кризисно, т.е. поне за момента не виждаме някаква такава атака, която се случва. Разбира се, атаки има ежедневно. Ако погледнем на едно цивилизационно ниво. За първи път в историята на човешката цивилизация голяма част от хората са свързани. Т.е. ние може да достигнем един до друг на практика за, без никаква инвестиция. В момента към интернет са свързани 4 милиарда, 5 милиарда. Да, милиарди човека. Киберпространството, т.е. тази интернет мрежа, всъщност тя е изключително отворната. За това е толкова успешна, за това навлиза толкова бързо и заради това на практика ни отъжествяваме тази мрежа с дигитализацията. Тя, тя ни помага да работим по-бързо, да работим по-добре. Да по Дори най-вероятно в момента, слуш... част от слушателите а, използват интернет, за, за да слушат на това предаване. А, така че това, а, като... Като нещо, което навлиза, ние, това е технологична революция. Тази технологична революция води със себе си и недостатъци. Недостатъците в случая са е, киберсигурността. Ние сме съседи, както с нашите приятели, така и с нашите врагове, тъй като няма граници. А, това е хубаво от, от една страна, защото ние по, по същия начин, както изпращаме имейл а, до човек, който седи в съседния офис, по същия начин изпращаме имейл до човек, който седи от друга страна на земята или провеждаме разговор с него, да, но това от друга гледна точка, ако човек е злонамерен, е заплаха. Така че всъщност киберсигурността е общо взето естественото развитие, т.е. киберзаплахите са естественото развитие на, на, тази отвореност и на тази разпространеност, а киберсигурността пък е естественото развитие на защитата, която ние трябва да изградим. Отново мога да дам, да дам една аналогия, примерно когато Първата индустриална революция, въвеждането на, на становете, на, на парната тяга. Естествено, първоначално е имало, а, загивали са хора, усъкътявани са хора, просто защото машините не са били обезопасени, хората не са знаели как да се държат с тях. По същия начин имаме и в момента, имаме технологична революция и ние като, като хора, като цивилизация трябва да се научим как да се държим така че да сме киберсигурни, така че да, да не споделяме информация, така че да сме защитени. Аз съм сигурен, че следващото поколение или последващото поколение, за тях това нещо ще бъде много естествено. Просто защото те ще се израснали с него и вече ще а, по същия начин, както а, децата се учат от съвсем малки как да пресичат улицата, и за тях това не е проблем. За нас това не е проблем, защото от малки се ни учили, оглеждаш се наляво, надясно виждаш, дали идва кола, тогава пресичаш и това са неща, които са толкова дълбоко заложени в нас, че ние не се замисляме. По същия начин ще бъде киберсигурността. Ще правим неща без да се замисляме, просто защото са толкова дълбоко заложени в, в начина по който живеем, в начина по който а, учим децата си, че... Просто ще бъде естествено. Вие лично активен ли сте в социалните мрежи? Имате профили навсякъде и какво е вашето поведение като обикновен потребител, така че да се чувствате безопасен? Имам профили в някои мрежи. Не бих казал, че съм особено активен поради чиста липса на време, да бъда честен. Но и социалните мрежи са инструмент. Тоест, а, между другото, ето, социалните мрежи за много хора отъжестяват интернет с социалните мрежи. Uh -huh. Това е единственото нещо, което те ползват. А социалните мрежи претърпяват доста сериозна трансформация и от а, място за споделяне в момента се превръщат по-скоро в медия, защото, примерно в България, голяма част от хората получават новиници си от социалните мрежи. А социалните мрежи също така имат, а, имат аспекти, които много хора не осъзнават. Ето, например, това, което виждаме като фиит, която е социална мрежа да отворим, ние виждаме така наречения фид, т.е. набор от постове. Част от тях са от наши приятели, част от тях са спонсорирани. Но пореди по това, което виждаме, това, което не виждаме, всъщност това се определя от така наречения алгоритъм на социалната мрежа, който е различен за различните социални мрежи. И всъщност този алгоритъм има определена цел. За една социална мрежа, а, като Facebook, например, а, те са, те са а, се, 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 се натъкнали То, дали е било изследване нарочно, дали са правили експерименти, защото Фейсбук имат навика да правят експерименти с потребителите си те са натъкнали на факта на една малко тъмна страна на нашата психология, че е доста по-вероятно ние да отделим време, енергия, да отговорим, т.е. да бъдем ангажирани с тази мрежа от нещо, което ни дразни. И заради това във Фейсбук е по-вероятно да видите пост, който ще ви подразни, който е диаметрално противоположен на вашите разбирания и вие ще реагирате агресивно. А, защото целта на алгоритъма е да ви задържи на социалната мрежа, защото Фейсбук се финансира от реклами, т.е. колкото повече време прекарвате във Фейсбук, толкова повече реклами виждате. Т.е. това е целта на, на, самата, а, на самата платформа. И начинът да, да стане това нещо е по същия начин, по който когато има катастрофа, множество хора се заглеждат а, дори, може би, без да осъзнават защо го правят, се заглеждат в самата катастрофа. Ефектът е същия. А, доста тъмна страна на нашата психология. А има и по, по тъмни неща. А, например, ако отворите TikTok, който е доста популярен сред младите. А, ако отворите TikTok в България, в фида, това което ще се види са предизвикателства, танци. някои предизвикателства са откровенно опасни. А, нали, има риск а, човек да ги изпълни. Ако отворите TikTok в Китай, това, което ще видите, е наука, олимпиади, роботика, програмиране, научни постижения. Тоест, имаме на ниво държава, политика, към какво, каква информация да бъде публикувана. За България касае ли се това, което ми разказват? Ами, в България поне това, което аз знам е, че в България фида в ТикТок е различен. От този, който, е, а, който би бил на един, а, на един потребител в Китай. Аз самия нямам, нямам профил в а -а. TikTok. Ето, това е една социална мрежа, в която не участвам. А, така че не мога да, да потвърдя със сигурност. А до каква степен Вие работите с Фейсбук, примерно? Като корпорация, която е с бюджет и приходи колкото сигурно е един континент? Най-вероятно, да. А, ние като. Тоест аз като м специалист по киберсигурност не работя директно с Фейсбук, но Фейсбук имат точка за контакт, която отговаря за България и българската държава може да, а, .е. може да прави заявки и да, да, прави разследвания във Фейсбук, като този контакт е в, а, при колегите от МВР. Тъй като в общия случай се касае за разследване на, а, или на престъпление, или на опит за престъпление. А, просто така, така се получава, че моята специалност е малко по-встрани от социалните мрежи. А имате ли информация, че а, социалните мрежи са използвани с из политически цели? И бихте ли потвърдили едно такова твърдение, съждение, че се извършва политическа репресия спрямо личности, които имат а, така силен обществен глас, или пък се внушава някаква конкретна политическа идея. Имате ли наблюдения за такива процеси? Аз самия нямам. Това не е област, в която работя и не мога нито да, да потвърдя, нито да отрика. Просто нямам данните, на база uh -huh. на които да, да го направя. Ако касае националната сигурност, примерно. Пак не е във вашата компетенция да се да. Не, не от нещата, които разбирам. Да. А когато говорим за личната си сигурност, казвате, че поведенчески, поколенчески по-скоро има проблем. По-зрелите поколения, сякаш много не са окей okay с това, което се променя в света, а, не, не, че докато не са... младите, които са родени в епохата вече, с, а, при наличие на такива а, начини на връзки между хората, им е по-естествено нали, поведението и го приемат по-лесно. А при нас има някакво съмнение, че а, Фейсбук примерно, се е превърнал във Франкенштайн, който заплашва личната ни свобода личната ни самоличност, смисъл, идентификацията uh -huh, ни като личност да. и така. Смятате ли, че това е просто субективно отношение? Има реални заплахи в социалните мрежи? Има съвсем реални заплахи в социалните мрежи. Тоест, вътре има. Сами социални мрежи се ползват и от хора, които са съвсем недобро, недобро намерени. Създават се фалшиви профили, които се използват за всякакви цели. А, от финансова измама а, до, предполагам, до манипулация на обществено мнение, до всякакви такива неща, тъй като, а, отново, социалните мрежи а, имат, те сами определят правилата, по които, да, по които те работят със своите потребители. А, ето това е, а, ето това е още една специфика на дигитализацията регулациите, законите наваксват, те настигат и то това е нормалния процес. Създава се някаква технология, тя започва да работи и едва след това се почва да се създават нормативните актове, законите, наредбите, които го регулират това нещо. По същия начин е било с автомобилите, по същия начин е било с, а, начин е и с интернет и с социалните мрежи, като някакво проявление на интернет. Така че те първа започва да се работи ето в, а, на ниво европейска комисия, европейски съюз и има, има вече, а, се работи целенасочено към регулация точно на, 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 такив, на заплахите, от които а, са породени от социалните мрежи. А, а чисто на доста по-низко ниво, чисто като на личностно ниво, да, по същия начин има, има заплахи в социалните мрежи. Особено публични личности като вас, предполагам, че вие сте се обзавели вече с а, а, обичайните такива стокари, които ви следват, създават фалшиви профили. Mm -hmm. а, да, аз лично братът тур, тур, наскоро да, на такъв случай. Бяха създадени паралелни фалшиви профили с а, моя лична информация, която е вярна, с мои снимки и така нататък, с цел финансово mm -hmm. злоупотреба, доколкото така предполагам. Ами, От това, то... като ми разказват приятели, тъй като аз бях блокирана и не съм го видяла. Да. А, много, често, много често се случват такива неща. Най-вероятно, те дори се пробват да, да отгаднат паролите на такива, на, на популярни личности, за да могат да, да го използват. Примерно дори а, бях успели, преди известно време бях успели да, да хакнат дори профила на Елън Мъск. Mm -hmm. И всъщност той беше хакнат за много кратко време, примерно мисли, че за минути, часове, нещо такова. Но за това време всъщност бях успели да публикуват на този профил а, финансова измама, свързан с криптовалута и бях успели да откраднат а, там някакви, няколко стотин хиляди долара. Mm. Тоест, това е нещо, което се измамници се опитват да го направят постоянно. Какъв е вашия арсенал, за да противодействате на такива Актове? А, всъщност, да, ето тук, тук е момента да кажем, тъй като не искам пак да казвам, че това не е по моята компетенция. А в България в киберсигурността така е така наречения мултистейкхолдер. Тоест, имаме няколко, а, няколко вертикали, няколко стълба на киберсигурността. А като един от тези стълбове е киберпрестъпление. Тоест, това е, е структура, която е в МВР. Колегите от киберпрестъпления, те се занимават. Там, където има измама, нещо, което е наказуемо по наказателния кодекс, uh -huh. т.е. измама, опит за измама, заплахи, турмоз, всякакви такива неща, нали? това, това е в тяхната областна компетенция. А, при, при мен а, е, са и такива киберинциденти от труда на DDoS атаки, от труда на фишинг имейли, от труда на ransomware, т.е. неща, които са по-технологични, може би, но. Там, където няма престъпление. Където имаме данни за престъпление, просто предаваме щафета на колегите, ние работим заедно. Но това е модела, който, който е възпред в България. И разбира се, има Министерство на отбраната, които си имат своята зона на, зона на действие и така. Европейската комисия, споменахте преди малко, а наред с понятието киберсигурност, за мен беше изненадващо да прочета кибердипломация. Това е много интересно. И киберотбрана беше третото да. понятие, което се извежда. Бихте ли ни разказали така на достъпен език за какво става дума? Кибердипломацията, всъщност, тук е момента да отбележим, че Европа е доста иновативна и доста напредничава в, а, точно в регулациите в кибер. А, и това започна още 2016 година с GDPR. Защото това беше първия, може би в световен общат, беше първата такава регулация на, на такова ниво, което, която започна да говори за данни и за защита на данни. След което директивата NIS, която миналата година, буквално декември месец, излезе нис 2 която ние ще, ще транспонираме следващите 21 месеца. И всъщност кибердипломацията е начина по който а, ние се справяме с атаки на ниво държава. Тоест, тъй като в, в световен мащаб имаме държави, които са се неприятелски, държат се неприятелски, а, от тяхна територия се извършват атаки, дали с цел финансова облага, дали с политическа цел. Но а, всъщност, кибердипломацията е начина по който а, ние можем като държава да кажем, ние сме атакувани от дадена държава. И това нещо като декларация да бъде подкрепено от. А, от другите държави в Европейския съюз, т.е. ние трябва да им представим има протокол, който ни трябва да им предоставим доказателства, те да се убедят в това, което ние твърдим. И а, всъщност това е един от много мощни инструмент на дипломатическо ниво, а, ние да постигнем ефект. И, примерно, тази атака да бъде прекратена за България има ли е такива случаи, ако може да споделите с нас, разбира се. А, до този момент ня няма информация да сме, това е така наречения атрибюшен, до този момент няма информация да сме направили атрибюшен. Mm. А И... киберотбрана е като, какво представлява се към киберсигурността? Пак а... е на национално ниво, предполагам? Ами да, да, но киберотбрана е свързана с, по-скоро с во военни действия, т.е. Mm -hmm. тук вече, вече е много интересен термин, тъй като дори, дори в момента тече процес по дефиниране, що е то кибернападение, чисто юридически. Как, какво би било кибератака, какво считаме за кибератака, как е допустимо да се реагира на кибератака, това са неща, които те първо се изчистват в международен аспект. А, темата е изключително комплексна, изключително интересна, а, изключително тясно специализирана. Така че киберотбраната отбраната всъщност всички тези неща, които биха били свързани с. А, как, как да го формулирам? Военновременен интерес, може би, с ясното съзнание, че е, този интерес не е задължително да сме в състояние на война, за да се. за да има такива. Такива действия, но в крайна кращата това е в сферата на действия на колегите от Министерството на обраната, и всъщност това е а, паралелно с военните действия, т.е. това, което виждаме в крайна, паралелно с военните действия, се, се водят и действия, които са а, в киберсвета. Тъй като, а, примерно, за да разрушиш ам, за да разрушиш намняването на противника. Единият вариант е, примерно, да унищожиш влакове, камиони и всякакви такива неща. Другият вариант е да изключиш тока в цялата държава. Ако можеш да го направиш, седейки на бюрото си и постигаш същия ефект, риска е много по-малък за, за, атакуващите. Така че това са абсолютно, от гледна точка на военните действия, това са две такива взаимозаменяеми действия. Как ще, как ще постигнем нещо? Дали ще го постигнем с оръжие, дали ще го постигнем с кибероръжие. Така че това са неща, които нали, дори не е задължително да има военни действия, за да се случват такива неща. Да, а кои са в момента най-големите предизвикателства във вашата работа, свързани с ситуацията по край на военните действия там, касаещи България? А, за момента това, което виждаме, всъщност е, че не виждаме някакво драстично повишаване на атаките. А, това, което виждаме, е, че част от атаките, които преди това са били с финансова насоченост, т.е. примерно били са изнудвали се за пари, правили са измами и такива неща, в момента част от тези атаки по-скоро се прехвърлят в постигане на политически цели. Т.е. кибератака, която то вече граничи с кибертероризъм. Т.е. опитваме се да разрушим нещо, за да постигнем политическа цел. Опитваме се да спрем нещо, за да постигнем политическа цел. Пример може да дадем с, ето, с тези атаки, които бяха октомври месец миналата година, така наречените DDoS атаки, които а, самата атака като атака, тя не е разрушителна, тя не предизвиква изтичане на информация или не предизвиква нарушение, перманентно нарушаване на функционалността, тя представлява просто едно запушване на кому комуникационния канал. Спира атаката, всичко се възстановява и започва да работи. Тоест, тя е по-скоро една репутационна атака, отколкото е а, такава атака, която цели да предизвика постоянно, постоян нарушаване. А, и тези атаки а, преди доста често се използваха за, за изнудване. Тоест, примерно, ако човек има интернет магазин, някой се третира дидос атака срещу него и казва ми ти, примерно, магазинът ти не работи. Ако не ми дадеш едни пари, аз ще продължавам да те атакувам и ти няма да правиш продажби. Тоест, типично изнудване. Ще ти щупя витримата. А, така, в този случай, примерно, нямаш искане за пари, а е просто политическа цел. Ние сега ще атакуваме в България. Така че, ето, това е, е ефекта, който ние виждаме в момента, че всъщност част от тези, от хората, които правят кибератаки, са се превключили или са се прехвърлили на политически кампании, а не на финансово мотивиране. Има ли някаква мода в тези атаки? Мода, разбира се, с цялата условност на. По-скоро по има развиващи се технологии. А, тъй като и това. Между другото, а, киберпрестъпниците са, а, стават все по-професионализирани, така да го кажем. Тоест, дори при тях има професии. Наскоро изтекоха вътрешната комуникация на една от тези групи, което беше много интересно за от гледна точка на изследователи, на, на хора като мен, а, за да, които могат да видят как е структурирана вътре една такава група, която атакува. И всъщност се оказва, че те действат на практика като, като една фирма. Тоест, те имат човешки ресурси, имат заплати, имат, някои от тях имат отпуски, болнични, а, имат специализация, тоест тези хора правят това, другите хора правят това, тези хора разработват а, примерно зловреден код, другите хора го разпространяват, има а, customer support, има маркетинг. Тоест, има хора, които са профилирани и правят нещо конкретно. А само, че продукта е нещо, което е незаконно. А, така че, а, дори в тази област има, има някакво профилиране, някаква специализация и също така, те от срещна страна също разработва нови технологии. И тези технологии, те, те, се разпространяват, те се продават едни на други. А, така че не бих казал мода, по-скоро ескалиращ конфликт. Те разработват нови технологии за атака, ние разработваме нови технологии за защита. В този смисъл означава ли, че все пак те допринасят за развитието на технологиите в някакъв аспект? По същия начин, по който а, хищниците допринасят за здравината в смисъл на, за здравето на едно стадо, изяждайки най-слабите и най-болните, същия принцип. Тоест, киберпрестъпниците атакуват най-слабата брънка във веригата, като по този начин а тези, които оцеляват, те стават по-добри и по-добри. Тоест, имаме един процес на еволюция М -м. и тук. А как да определим най-слабата брънка през вашите професионални очи? Най-слабата брънка е там, където а, най се спазват най-малко правила за киберсигурност. Тъй като, всъщност, киберсигурността е набор от много прости действия. Но проблема е, че трябва да ги правим постоянно че не трябва да се отпускаме никога. В момента, в който се отпуснем, в момента, в който направим компромис, ние нарушаваме своята киберсигурност. Ако използваме една и съща парола, например, защото ни е по-лесно, от едно място да изтече тази парола, това означава, че на всички места, на която сме използвали, са компрометирани. Ако, ам, примерно, а не носим, т.е. ползваме лаптоп, или флашка, или нещо такова, на която сме съхранили информация и тази, тази информация не е криптирана, изгубваме тази флашка, просто защото ни е по-лесно. Къде всеки път ще пишем парола, за да разкриптираме? Това е толкова досадно. Да, но в момента, в който случва се, пада от джоба флашката, забравяме лаптопа в таксито, крадат го, ежедневни неща, имаме изтичане информация. Тоест не е ясно тази информация, докъде ще стигне и как ще бъде използвана. Така че най-слабата брънка е там, където най-много залагат на своя комфорт, а не на киберсигурността си, защото, за съжаление, са обратно пропорционални нещата. Колкото е по-сигурно едно нещо, толкова е по-неудобно да, да се ползва или толкова повече изисквания има да, да, се, да се ползва. А има а, имате силни опоненти, силен враг. имате ли достатъчно а, ресурс от кадри, които да се занимават с това, което вие правите? Ако говорим за България конкретно, не само в България, той в световен мащаб не достигат. Както в европейски, така и в световен мащаб не достигат специалисти по киберсигурност. А, тъй като особено на ниво, на ниво държава, т.е на ниво защита на държавата, тъй като ние сме в а, конкуренция с частния бизнес. А, и за наше съжаление, частния бизнес има доста повече ресурси от гледна точка на заплата, а, което е основен мотивиращ фактор. Разбира се, има и други предимства да, да се работи за държавата, но а, недостатъчно хора, за съжаление, и ние много, много активно се опитваме да, да компенсираме този. А, този проблем. А, работим с, а, на практика с множество университети а, от, подпомагаме а, примерно една от инициативите, които сме подели сега е, е националния ни отбор по киберсигурност, който всъщност а, то е един спортен отбор, който се отива на състезания, организирано от Европейската агенция за, за киберсигурност. Състезанието на много високо ниво. И на практика а, участниците в този отпор са едни звезди, които а, ние се надяваме, че те ставайки популярни, ставайки, те, наистина а, ще са много добри, тъй като състезанието е, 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 дост, е доста трудно, а, тези хора всъщност, те ще повлекат, те, те ще събудят интереса в още хора. По същия начин, както се случва примерно с футбол, или с шахмат, или с който и да е спорт. Uh, и тези хора ще събудят интерес и по този начин ние ще генерираме uh, още хора, които се, които се занимават в тази област. Uh, така че опитваме се да, да подходим по, uh, uh, към този проблем по няколко различни начини. Кое е най-нелепото според вас твърдение, свързано с. Uh... Темата за киберсигурността, градски легенди, интерпретации в филми, произведения а -а. на изкуството. Нещо, което ви е карало да се смеете на глас или просто да повдигате вежди, тъй като м се интерпретира от лаици, тя е една доста така сериозна област, и тема. Значи, като първо а, единични са случаите в телевизия и в филми, когато атаката, кибератаката е реалистична. По проста причина, че много често кибератаките не са визуално грабващи. А, няма нищо, т.е. обикновено как преминава една кибератака, т.е. един кибератакуваш, няма нищо мигащо, няма големи светещи зелени надписи вход, вход успешен и там каквото и да е. И една атака протича доста дълго време, тъй като голяма част от времето преминава в опитване на различни неща, проби, това не става, онова не става, пробваме различен начин, някои процеси отнемат много време, т.е. То това не е визуално кръвощо. Но може би едно от най-дразнещите неща, които, а, които съм чувал, и то за съжаление чувам редовно, а аз защо същам, аз не съм интересен на никой. Или тук няма никаква информация, която да пази, но мен не ме интересува това нещо. Повечето да хора не да осъзнават, че всяко нещо свързано към интернет бива атакувано. То е постоянно в интернет, тъй е като няма граници, постоянно има автоматизирани програми, неавтоматизирани подходи, които постоянно нещо се атакува. Постоянно се следи за уязвимости и ако нещо може да бъде компрометирано, то се компрометира. Ако има услуга, която пита за парола, те там се пробват стандартните пароли. И прави се брутфорсинг, т.е. някой се опитва да влезе постоянно. В момента, в който свържете нещо към интернет, някой се опитва да влезе. В резултат на което дори самата, самия лаптоп, примерно, или самия компютър, или каквото и да е там, няма информация на него, нали? не е интересен, той бива използван като платформа за атакуване на други цели. Тоест, той бива използван за маскиране на, на истинския атакуващ. А, да ви дам пример. Ам, едно от казината в Лас Вегас. Знаете казината как се защитават. А, успешен хак, т.е. успешно проникване в тяхната мрежа, довел до финансови загуби чрез термометъра на един от аквариумите. По простата причина, че термометъра е бил свързан към интернет, за да. Дигитален. Дигитален термометр, да. точно така. И всъщност чрез него той е компрометиран. И чрез него са влезли в по-нататък в мрежата, естествено, са си как не е снимано във филм изненадана съм или може би вече има някаква ня, продукция. Ня, нямам представа. Наистина нямам представа, но ето това е, това е случай, който нещо, което се случва реално. Тоест всичките неща, които, които имат някаква интелигентност, включително камери, камери за видеонаблюдение, умни часовници, а, всяко нещо, което, което има някакъв процесор в него, то може да бъде атакувано и съответно може да бъде използвано и като а, платформа да, бъде, да атакува нещо друго. А, така че, може би това е най-дразнещото. Това не е важно. Или на това няма да му обръщам внимание. А, защото в един момент се оказва, че а, камерата за видеонаблюдене е атакувала нещо важно. И пристигат хора и задават неприятни въпроси. Да. А вие самия как живеете спокойно при толкова много информация от главата ви? Как го правите? <laughs> ами... Значи, дата реакция има сега световна така, тенденция на отлив от технологиите и е съвсем обяснимо. Хората да. нали, напускат града, отиват на село, махат смарт устройствата и така нататък. Всъщност има, хора, има доста хора, които отиват на село, но не много хора се отказват от технологиите. Тъй... Да, за да слушаме музика иначе. Да, за да слушаме музика, за да може да слушаме това, което искаме, когато го искаме, а не да чакаме да, да го пуснат, да дебнем, как, както преди доста години, всъщност дебнахме песента, която искахме да чуем и я дебнахме пореди, кога ще да. е пуснат. А, а сега е на два клика разстояние да, да слушаме това, което ни се слуша на нас. И. Още, още повече. А от среща стои един алгоритъм, който се самообучава на нашия вкус и ни пуска нова музика, която би ни харесала. Да, и ни заребява. И, и това на нас ни е удобно. Да. И всъщност това е нещо, което искаме. Окей, okay, това не бих се лишила, <laughs> то е ясно, но, но. Но вие как така се чувствате Сигурно, Как се го направили да не ви действа тази огромна информация, която имате? А... Не знам как да отговоря на въпроса, тъй като а със сигурност по някакъв начин ми действа. Със сигурност, може би, ако питате хората около мене, а, определено не съм спокоен и определено се опитвам да, да защитя света, може би. А, но това е професията, която съм си избрал и, и това е нещо, с което съм избрал да се занимавам. Така че, не знам, за мен е просто това е начина по който, по който живея. Да, технологията за вас е любов, нали? А не за плаха или. Технологиите са инструмент. По същия начин, както един нож може да бъде използван и за лоши за добри цели. Ние може да нарежем хляб, може да нараним човек. Това е инструмент. По същия начин технологиите са инструмент. А не е ножа, който наранява а ръката, която го държи, човека, който го държи, по същия начин е с една технология. По същия начин е с. А език за програмиране или с конкретно нещо, което. конкретна технология, която е. Това, те са инструмент. А, не, бих, не бих използвал думата любов. А, това е нещо, което съществува. Страст в контекста на нашия подкаст? Да, може, може би страст, тъй като е... Ам, аз съм технократ, т.е. аз съм инженер по душа. Обичам да, да, да разбирам как работят нещата. Обичам да... Когато бях малък, си разглобявах играчките. Не винаги успявах да ги изгубя. Разбира се, ми части за запас. А, но да, това е, това е начинът, по който може би съм устроен аз и това е нещо, с, с което се занимавам. Това ми е интересно. Вие бил ли сте обект на атака? Да, да, разбира се. Ама като обикновен човек или в качеството ви на това, което сте като професионалист? И, и в двата случая. И в двата случая. А, един от постулатите в киберсигурността е, че човек ще бъде атакуван, ще има инцидент. Няма вариант да, да, бъдем абсолютно сигурни. Единственият вариант е един компютър да е абсолютно сигурен, е да го затворим в сейф, да го заровим 2 метра под земята и да го залеем с бетон, разбира се, изключен, и тогава имаме 99% сигурност, нямаме 100%. Тоест, в киберсигурността постулата е да, инцидент ще има, въпрос е да намалим щетата от този инцидент. Тоест, дори да има инцидент, ние да можем да реагираме бързо, да реагираме правилно, да минимизираме щетата, да възстановим операцията, така че да, да възстановим работата, така че да, не, да няма постоянни щети, да, няма, да не търпим загуби в какъвто и смисъл искате да, да вложите в тази дума от една кибератака. А, така че, да, бил съм обект бил съм на кибератака. Със сигурност, а, всяко нещо, което. А, всяка технология, която имам вкъщи и е свързана към интернет, е била обект на атака. Така че това съм. А, как да кажа? Това е. Това е света, в който живеем. А на къде върви света, в който живеем? Пак от гледна точка на киберсигурността. <laughs> а, всъщност. А не знам дали мога да отговоря. Тоест, .е. не знам на къде върви света. Това, което виждам като тенденция е, че а, много силно се в момента, тъй като в световен мащаб не достигат специалисти, в момента има адски голям фокус към автоматизация на киберсигурността, е, чрез използване на изкуствен интелект, на машинно самообучение, на всякакви такива нови технологии, които те първа ние изобретяваме, развиваме, създаваме. Това с Нови, нови неща, които да ги използваме по такъв начин, че те да ни пазят автоматично. Наскоро на едно събитие а, а, споделих, че всъщност киберсигурността в едно бъдеще, киберсигурността би трябвало да бъде като вейка. Като Тоест, знаем, знаем, че го има, знаем, че работи, но не мислим за него. Знаем, че го има. Когато ни трябва, той е там пускаме, завъртаме крана, водата потича, толкова нас не ни интересува нататък какво се случва. Не трябва постоянно да мислим за тръбите, дали има налягане на водата и така нататък. А, така че силно се надявам, че в един момент до толкова ние като хора ще свикнем да, да живеем в този нов дигитализиран свят и киберзащитата ще бъде толкова автоматизиран, че всъщност няма да ни се налага да, няма да, да, ни се налага да работим. Тоест, може би Професията, която съм аз в момента няма да съществува, тъй като ще бъде изместена от, от изкуствения интелект. А как да пазим децата си? А, като ги като им обясняваме за този свят, в който, в който живеем, като трябва да си има предвид, че всъщност за нашите деца този свят е естествен. Те са израсли с тъчскрин, те са израсли с интернет. А, Както се шегувахме напоследък, най-голямото предизвикателство на нашето поколение е да обясним на децата си, че всъщност ние сме по-стари от интернет. Да, а, Дай, <сък> ние които... го коментирахме, те... Нали? поколенческите. Да, те не могат да повярват. Те, за тях интернет е съществувал винаги. Той е, той е постоянен. Свързаността е постоянна. Те не могат да си представят, че е имало период, в, в, в който ние сме използвали телефони да се свържим. Yeah. И телефони са били свързани с жица към стената. И всякакви такива неща. Ам, но и за тях това е, това е естествената среда. Те са, те са digital natives. Те, те живеят в, в този свят. И всъщност е, е важно да им дадем разбирането за, за този свят, че не всички са техни приятели. По същия начин, по който обясняваме, че не всеки човек на улицата е техен приятел и трябва да, да отиват да се запознават. По-малките деца да си казват къде живеят, както те имат имат навика да си казват и майченото мляко. По същия, по същия начин е в интернет, по същия начин е с дигиталните технологии. Да им обясним, например, че когато снимаме с телефон, много телефоните записват GPS координатите вътре в снимката и тези данни могат да бъдат използвани от някой недоброжелателен да, да им навреди по някакъв начин. А, че Какво много... да не ги споделят или просто при настройката на телефона да се има това предвид? Как, какви са практическите стъпки в такъв случай? Ами, а, всъщност, че всяко нещо, което се прави, трябва да се прави осъзнато. Uh -huh. Че трябва да се мисли преди да се кликне, преди да инсталираме приложение, преди да споделим снимка, преди да напишем статус. А, Нали, може би в началото това изисква някакво усилие, ами аз това като го споделя, всъщност то, може ли някой да го използва за да ме нарани, но в един момент а, ние свикваме и го правим подсъзнателно. По същия начин, по който веднъж, като се научим да ходим, ние вече не мислим а, сега Левия крак пред десния, да. сега го вдигам. Нас не се получава естествено. По същия начин е с киберсигурността. Просто трябва да. Си, а, да научим децата си, че да, да мислят преди да, преди да направят нещо. Това ни прави много скептични в някакви моменти, предпазливи и може би ще ни алианира, така ще ни отдалечи от околните, въпреки че интернет средата ни сближава формално. А, да, има, има и такова нещо, комуникацията се променя. Всъщност а, ние вече имаме физиологични промени в мозъците си вследствие на интернет. Тъй като променя се начина по който ние запом запаметяваме тъй като вече никой няма нужда да помни по, същ, по начин, по който преди 30-40 години сме помнили информация, защото в момента винаги може да попитаме Google и Google ще ни даде това, което ни трябва. А, извинявам се, от последните няколко месеца вече може да попитаме чат GPT и чат и GPT ще ни каже това, това което ни интересува. А, но така, че ние в момента ние еволюираме като биология и се адаптираме към цифровия свят, който сме изобретили. Това плаше, ли е? Защо? Защо да я е плащаме? Това е процес, който се случва. Той не е лош не е, не е добър. Тоест, това е нещо, което се случва. Какво, дали е добро или лошо, решаваме ние. Как ще го използваме, за какво ще го използваме? Как ще продължим от тук нататък? Да. Тези теми дори влизат и в изкуството все по-често, защото докосват философски въпроси вече, Абсолютно нали, е философски така. проблеми. А, а вие лично предпочитате да си пуснете плоча ли или да слушате през дигитално устройство музика, защото знам, че сте човек с вкус към хубавата музика? А, от, отново, нали, с цялото... А, че а, вкуса към а, хубавата музика е различен за различните хора. Тоест, това, че аз харесвам ACDC, например, за хората, които харесват LED Zeppelin, е доста... Не, говорим за едно голямо <съм> семейство от хора с добър музикален вкус. <съм> да, да не <съм> се разделяме вътрешно <съм> помежду си. <съм> да, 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 разбира се. За съжаление, бидейки технократ, по-скоро по правя компромис с качеството и с на дигитални носители. И сигурността, очевидно. Ами защо, защо, на сигурността? Не. А, но Добре, да ни, ни влизаме в Spotify, носители? всички имаме пак пароли, а, профили и така това. Безопасно ли е? Ами, в общия случай, да, защото в Spotify, а, за... Spotify не споделяме кой знае колко лична информация. Тоест, това. Той не е ли вързан с целият ни образ, изграден в интернет пространство и всичко, което е вкарано там? Да, но това лошо ли е? Всъщност, това е начинът, това е бизнес модела на, на интернет. И то, този бизнес модел е такъв от поне 20 години насам. В момента, в който ние не плащаме за даден продукт или услуга начин, по който ние не плащаме за достъп до Фейсбук. Нали? А, в тази платформа, тези услуги трябва да се финансират от някъде. И те се финансират чрез показването на реклами. А показването на реклами го правят по-ефективно, като ни профилират и ни показват реклами, които са ни по-интересни за нас. И съдържание, което ни дразни. Както ако се върна в началото на Или съдържание, което ни дразни, но не, показване съдържание, което ни дразни, за да може да остане в платформата, за да може да гледаме Пъм? повече реклами, които са по-интересни на да. нас. Има по-голяма вероятност да щракнем на тях. Да. Така че това е, това е за добро или за лошо? Това е бизнес модел на интернет. А, да ви дам един пример. Спам. В момента 70-80% от а, имейл трафика е спам, т.е. нежелана кореспонденция в най-общи смисъл на тази дума. Едното от предложенията да се справим с този спам е било. Нека да направим изпращането на имейл платено. Ние може да го направим платено за изключително малка стоеност, части от стотинката. Например, един имейл. А, за, за нас, за обикновените потребители на имейл, това не е проблем. Ние примерно на ден, ако изпратим 100 мейла, а, няко, някой продуктивен такъв, пише мейли постоянно, примерно 100-200-300 мейла на ден, а той ще плати под лев. Но ако е някой спамър, който изпраща стотици хиляди имейли, то би трябвало той да, да трябва да а, сумата, която трябва да заплати, трябва да е доста възпираща. Но ето това е нещо, което не се е възприело, тъй като би ограничило доста легитимни бизнеси. А, това също, също отиваме на един много философски а, спор, в, а, свързан с интернет и с дигитализацията, така нареченото net neutrality. Тоест, трябва ли ние да плащаме за услугите, а трябва ли ние, когато плащаме, доставчика да, да може да приоритизира едни услуги върху други? Тоест, едни, едни услуги да са по-приоритетни и по-бързо да стигат до нас, за сметка на други услуги, защото това би затворило всъщност отвореността на интернет. Така че тук има множество морални, етични, цивилизационни проблеми, които те, с които те първо се сблъскваме и с които те първо трябва да решаваме. Мисли ли сте книга да напишете в някакъв момент, когато, вероятно, се оттеглите от активна дейност? Ами... Или по време на вашия пик в кариерата по темата киберсигурност? Не мисля, че бих имал време да, да го направя, тъй като. Ам... Честно казвам, не знам. Никога не съм писал книга, но, но според мен, по сегашното ми разбираме, това е нещо, което отнема доста време и енергия. А за съжаление в момента ги нямам. Но толкова сюжети има пък около вас. Да, така е. Да, така е, но. Ам... Не знам, може би ще стигнем и оттам. А, а Доколко аз, понеже имам милиони въпроси и знам, че трябва да приключваме границата на разумното този разговор, доколко се верни тези неща, наистина пак ще ви върна към изкуството, което интерпретира темата, за DeepNet или както там се нарича а, някаква а, така интернет, който е под а, реалния интернет, който ползваме. Всички тези а, конспиративни теории, че хората са свързани на едно по-дълбоко Тъмно ниво. Има ли такива неща още? Има ли мистерия около концепцията за а, интернет? Те мистерия в смисъл, че а, непълно разбиране на има. Или непълно изнесена информация за публиката. Със с, с сигурност им, има непълно изнесена информация, тъй като а, какъвто и е смисъл да влагаме в това нещо, тъй като по дефиниция а, ние не споделяме всичко. Има неща, които са фирмена тайна, има неща, които са лична тайна, има неща, които са медицинска тайна. Тоест .е. има неща, които ние не споделяме и не би трябвало да споделяме. А, термина Deep Web всъщност е доста ясен термин. Той няма нищо мистериозно в него. И той по-скоро е свързан с начина по който стигаме до информацията. Тоест .е. с Deep Web обикновено се обозначава информация, която не е индексирано от търсещите машини. Тоест, ние ако напишем в Google, той, Google няма да я намери. А тя обикновено е скрита в някакъв портал, зад някаква форма, която Google не, не може да индексира. Използвам Google, но там са всичките търсещи машини. Общото подходиме един и същи. А, примерно, някаква справочна информация, а, някакви метаданни. А в момента, ето, да, да се върнем на европейско ниво. В момента а, в, на ниво Европа има а, инициатива тези да, такива данни да бъдат отворени, да бъдат обединени в пространства за данни, тъй като имайки достъп до такава информация, всъщност ние можем да правим иновации, можем да, да тласкаме развитието напред. Правяки иновации, всъщност ние стимулираме економика, а, генерираме нови бизнеси, т.е. всички хубави неща. Така че а, Deep Web е, е относително ясно като, като концепция. Дори има а, ето има инициатива, която част от този Deep Web всъщност да, да бъде общодостъпен. достъпен, да, да могат да го ползват а, и специалисти, и не специалисти, и така нататък. А, така че, поне за мен, около термина няма, няма мистерия. Със сигурност има много конспиративни теории а, около интернет. А, ние имаме Имаме тенденцията, ако ми позволите да цитирам един мой любим писател, всяка достатъчно напреднала технология, която не разбираме, е не неразличима от магия. Така че за много от хората, да, интернет е там, но те не разбират как действа и съответно те го пълнят със съдържание по същия начин, по който ние сме пълнили тъмната нощ с духове, добри и лоши, които ни пазят, за да дадем някакъв смисъл на, на нещата, които не може да, да, да обясним в дълбоката древност. Така че по същия начин, да, няко... хора измислят конспиративни теории, магии, нещо, което се случва, нещо, което а, за да обяснят нещата, които те виждат, но не разбират как се случват и защо се случват. А, едната от любимите ми конспиративни теории е, че а, телефоните ни подслушват и всъщност, когато си говорим за зададен продукт, след това ни се показва реклама за този продукт. А, което чисто технологично. Как се обяснява всъщност на рационално ниво? Защото се случва всеки ден с всеки от нас, вероятно. Да, защото всъщност алгоритъма за показване на рекламите, той не гледа само това, което вие сте търсили или вие сте гледали. Този алгоритъм също така. Ето, примерно, в момента нашите телефони се намират на разстояние а, доста близо един до друг. Телефоните постоянно се геореферират. Тоест, в момента поне няколко доставчика на, на подобен род данни знаят, че ние сме били заедно. Тоест, а, ако аз, примерно, то, няма как да разберат за какво сме си говорили, тъй като има технологии, които могат да превърнат глас един разговор в текст и той да бъде анализиран нататъка, но те са доста ресурсоемки. Тоест, биха харчили батерията на телефона. А, и всъщност, това, което се случва, е, че алгоритмите не знаят за какво, за какво сме си говорили, но проват. Ако, примерно, аз съм се интересувал от мотори, мотори. да, то има голяма вероятност, ако съм търсил мотор, има голяма вероятност на вас да ви покаже реклама мотор, Чудно, за мотор, за, за, защото ще може, може би сме говорили за мотор. Да. Но е, има много такива проба-грешка. Ако вие проявите интерес към тази реклама или към нещо, което е в тази област, то в такъв случай алгоритъмът почва да ви го показва повече, да ви дава повече реклами, защото може би това е нещо, от което се интересувате в момента и може би искате да си купите мотор. Така че това е механизма по който се случва. А, анализ на околните, на свързани теми, които може би дори за, за, в нашата глава не са толкова свързани, но всъщност алгоритъм ги разпознава като, като свързани. Някой от нашето обкръжение, някой с който сме били заедно, някой който е седял до нас в автобуса, в метрото. Така, че и се случват такива, такива съвпадения. Ние като, като хора сме доста, доста близки. Има, има моди, т.е. примерно а, може да говорим за нещо, което е модно и много вероятно да ни покаже реклама за, за това нещо. Това е начинът по който действа, а не а подслушват ни а, тук в телефона постоянно ни, ни дебне. Добре, като така обобщение, мога ли да се чувствам сигурна към 2023 година активно ползваш човек, интернет, професионалист, чието така дела са базирани също до голяма степен в интернет? Можете, ако спазвате правилата за киберсигурност. Ако имате сигурни пароли, ако не преизползвате парола, т.е. за различните ви акаунти ползвате различни пароли, ако избягвате да споделяте лична информация, т.е. заключвате си профилите, не, не споделяте твърде много информация. Знам, че това е много трудно постижимо, особено при публични личности, но човек трябва да намери баланса. Ако внимаваме на какви линкове цъкаме в интернет, ако внимаваме какво получаваме, да, човек може да бъде киберсигурен.